сънародници! Това, което ние от Възраждане повтаряме от години насам и което вече започна да се чува и да се вижда от целия български народ и което плаши, управляващите окупатори, защото това, че българският народ се пробужда ги плаши, е следното. България не е свободна държава, тя е окупирана. По нейните официални държавни институции стоят чужди символи, чужди знамена. Ние това няма да го допуснем! Ние това няма да го допуснем! Искам да напомня на предателите, служащи за окупационната власт, хората, които взеха това решение, хората, които взеха решението миналата седмица да предоставят военна помощ на Украина. Искам най-официално да ги предупредя, че ще бъдат съдени за държавна измяна, за предателство, диверсия, шпионаж и саботаж! И понеже нас не обвиняват, че сме крайни радикални, ще кажа думи на един много крайен човек, на един изключително радикален екстремист от българската история. Един човек, който когато един български чорбаджия отказва да му даде пари за освободителното дело, му изпраща едно писмо, кратичко и вътре пише така: или сте с нас, българския народ, или ще ви пратим при черните души. Знаете ли кой е този човек? Това е Васил Левски! Днес, ако има нещо, което кара управляващите марионетки, слугите на окупационната власт да се страхуват неистово, това е някой, като нас, да припомня думите на Левски, да припомня думите на Ботев. Кажи ми, кажи, бедни народе, кой те в таз робска люлка люлее? Да припомня още неговите думи, че няма власт на тази глава, която е решила да се отдели от раменете в името на свободата и благото на отечеството. Тук ние сме свободни хора, които сме готови, ако трябва, и да умрем за нашите каузи и за нашите идеали. Защото нашият идеал е България, свободна, независима, обединена и благоденстваща. Да живее България!